И здравейте, аз съм Дядя, това е Диди и днес ще направим как се прави едно сквиши. И да започваме. Ще ни трябва ножичка и гъба. Сега да започваме. Добре, сега взимаме гъбата. После да я зарежа. Трябва съвсем по връхчетата. Тут става и буклук. Аз съм се пробвала. Че ми го разкъса. Добре, ето ти довърши. Ако ви е най-лесно, ако ви е така, просто и отлипете отгоре. И ние забравихме да ви кажем, че ние няма да работим с тези бои, ами с какво тези? С фломастери. Да, защото ние нямаме такива бои. За жалост. Имаме, обаче ние искаме да ги кабим. Да. Добре. И така. Това трябва да стане и от двете страни. Трябва да е гладко. Да. Ще съм мощна на нивото на тези, защото да мръднем масата малко. Не да се виждаме. Добре, сега аз взимам синьото, а ти който е цвят. Ами какво ще аз рисуваме? се отцветявам отзад, а Диди отцветява отпред. Ще го нарисуваме цветовете на дъгата. После ще го довърша. Да стане истинско. Не, то така се е истинско. Ти си отпред, аз съм отзад. Да не работи. Стига толкова, сега тук. Ето ти фломастера. Ето това. Аз избирам следващия цвят. Добре, стига толкова, защото още малко ще скъсам гъбата. Прибери я. Той направо като слайма синя, който ме подарите риско. Ето Диди. Ето с капачката. Не искаме лицата да ни се виждат, за това сме дали така. Това май малко ми пише. Пише, обаче тук е много много. Добре, стига толкова. Ето. Може вече да не го показваш. Не се изсеква също. Аз може да си покажа и лицето. Само дето кижужите ми не се личат. Да. Отзад направи ли го? Защо така не се вижда? Така. То. Сега. Следващия цвят да бъде
Ето, лехме. Ето Диди. Да си играе с Лайла. После ще добавим малко и тъмен цвят черно. Малко тъмен цвят черно. Има Ето. зелено. Нищо. После. Повече. Хайде. Кафявата. То да има място и за кафявата. Па. Чакай да взема другото кафяво. Защото това трябва да пише. Ето, цветличко. Че то не пише. Пиши, обаче много стоят. Да. Чакай, такой има не... Да, аз не го изпробвам. Оттега. Това ще отнеми цяла вечност. Не вярвам. Ти без това вече си готова. Добре. Може и днес да направим и друго видео, което ще засечем за 20 секунди, че трябва да нарисуваме една малка картинка. Ой, колко е меко, като скоиши. Само да ви кажа, че е по-добре да си правите, ето пипни, по-добре е да си направите домашни скоиши, защото в истинските, които не са домашни, има наркотици. Добре, хайде, направи така. Много е меко. Пояди слама нищо. След тая. Много бъде сва! И това ще бъде всичко от нас. Бай-бай!